Благодаря, а тези балони не са обикновени. Ето, вижте. Моля ти се.
Не, няма да ти купя свирка, но аз сега ще ви посвиря, а вие с децата ще пеете. А това бяха нашите смешки облечени. Разбирателство и отговорност, уважение и изискателност.
Добавете по вкус! Всеки има свои собствени рецепти, благодари! И сега можете да вперите поглед към нашия екран, защото ми чака следващата изненада. Благодаря ви, Личето. Хайде да видим сега кои семейства ще нека да поканим тогава майката на Борко да ни разкаже как тя и нейните любими мъже и други хора в къщата се справят с семейните задължения. Thank you.
Барка, ти не почивай. А сосед се ремир.
Как правильно?